Обещавам. Обещавам да не те търси повече. И не защото не ми липсваш. Истината е, че умирам да те чуя гласа. Да те попитам как си. Да ти разкажа деня си. Да знаеш, че любовта ми към теб беше истинска като въздуха, който дишам. Боли ме, че за теб думите "обичам те" не означават нищо, когато за мен те бяха вселена, бяха дом и бяха надежда. Обещавам. Обещавам да не те търся, дори когато тишината ме убива и когато липсата ти ме разкъсва в най-тихите часове, ще бъда силен. Ще преглътна сълзите, ще държа ръцете си настрани от телефона, дори когато цялото ми тяло крещи да ти напиша едно просто "липсваш ми". Обещавам. Обещавам да се опитам да те забравя така, както ти ме забрави мен. Бързо, без борба, без обяснение, без прошепнато "пази се". Ще ми липсваш тихо, ниско, дълбоко, там където никой няма да чуе, там където само възглавницата ще знае името ти и ще го заглушава, за да не се разпадам отново и отново. Обещавам да не плача повече за теб, въпреки че само сълзите понякога взимат малко от болката. И да, обещавам да не те търся, не защото не те обичам, не защото не ми липсваш, а защото просто ми писна. Писна ми да нося чувства, които никой отсреща не държи. Писна ми да давам битки, в които има само един войник, и това съм аз. Ти избра да тръгнеш, аз избирам да спра да те гоня. Но между нас истината остава. Обичах те, да, много, истински, дълбоко. И точно за това днес ми се налага да се науча и да те пусна. Пази се, мила моя, и бъди щастлива.